Айде си. И така. Я чакай. Няма само. Трябва ти да вършиш ето. Майка снима. Сега са плаща допълнително 4 лева. Не сме да плащали. За тързалката. Тя си мала за това се чужда. Ама не, то трябва да не се пуща. Но той глашове сега не може да стиска. Малко се инструкция това. Днеска, вчера може би от живот бяха купени заради многото деца. Чудни да иска нещо. Тя с Кристина ръце стоят, както е влязъл. Един път на нищо не се е качила. Ще една информация. Искам парите обратно. Да чисти само. То може да отидеш при нея, бе. Кола трябва да дам инструкция. Не, има инструктори. Него ти си кажи на Александър. Там има баща, вътре, това ако искаш влез вътре, ето влизат родителите. Ти кажи. Ето тук отдолу се влиза, бе. Мини отдолу и влез направо от вратата. Май днеска се плаща. Гледам, че му драскаха на гърба това. Само и гледам, панове ми стиска зъбите, защото не може да стискат ръцете. Явно да сме трябва да може да стиска. Тя вече почва на цялата тежест да седи само на ръчичките. Те краченцата силни, но ръчичките майки са слабички. Виж сега, направо се цялата тежест е на ръцете и да. Влезе ли? Каза ги, какво ми чака само там? Има хиляда неща. Трябва да отида по една капичка направо, да качете ми направо, да качете ми на... Още трябва да не стои да чака. Виж сега, Алекс, къде отива и се възкупи от тая, разбираш ли? Не, ти кажи ми. Тук що беше ти там, аз трябва да я кажа. Чух много добре. Виж ли, Алекс, къде са катери? Е така. Като Тарзан.
Алекс хвана тая пак на другото място да се качва.